Здравейте на всички! Днес ще си поговорим за барбекюта или по-точно за газови барбекюта, като модела, с който ние разполагаме, е Safari Chef 30 на Kada. Това е барбекюта, което си избрахме за пътуванията с нашия кемпер. Когато избирахме барбекю, искахме то да е малко, компактно и да работи на газ. Разглеждахме доста модели и се спряхме на Kada. Това е един от най-малките модели на Kada, много компактен и откакто го използваме вече година, ни върши чудесна работа и сме много доволни от него. Сега ще разгледаме какво има в самия комплект и допълнително ще сложа кадри от самото готвене с барбекюта, съответно как се връзва към газовата бутилка и всичко свързано с инсталацията му. Барбекюто пристига с тази чанта, в която се съхранява. Има капак. Плоча за палачинки. Много хубави палачинки стават на тази плоча. Грил плоча. Това е в съда, на който се монтират самите плочи върху барбекюто. Сложим чантата на страна. Това е самото барбекю. То има 3 крачета. Преместим това. Ето така е в разпънато състояние. Много компактно, много удобно, на височината на човек, за да може удобно да готви, без абсолютно никакво напрежение. Върху барбекюто се монтира съда за готвене, заедно с тази решетчица. Ето така се монтира решетчицата и по този начин се използва, когато духа вятър и когато се ползва за котлон. Ако не духа вятър, може само по ето този начин. И се използва за котлон. Самите плочите се монтират върху това по ето този начин и може да се готви. След като сме си монтирали грил плочета, вече имаме скара. С ето този капак може да се покрива яденето, докато се готви, за постигане на определена температура или даден ефект на готвене. По същия начин се монтира и плочета за палачинки. Има 3 крачета, на които застава и по този начин вече може да си изготвиме палачинките. За да свържеме с газовата инсталация нашето барбекю, тъй като ние избрахме модела, който е за мъркуч с газ, се монтира отдолу. Самия мъркуч с звезда се завива и вече сме свързани с газовата инсталация. Има абсолютно същия модел газово барбекю на Kada, който се монтира отдолу газова бутилка от тези малките, за да може да се готви, но ние искахме да е за мъркуч. След като сме си включили кабела, ние ще използваме скарата, си слагаме долния съд, монтираме си скарата отгоре и сме готови за готвене. Бялата. Вечерята ни е почти готова. Тук са и другите неща, които са готови.